The car's gone outside and we're going to go check out the different modes in a second, but just beforehand, this is basically the dyno room where cars can come in before development work, get some stock readings and answers. Не тонка, не газ, спокойно. Газ. Toca. Айде, патрон. Започне, Светослав Качински загрява. Светослав Качински ще стартира първи, след него ще бъде Иван Станков. Христо Миралаев със своя Nissan Dyson SX ще бъде след Иван Станков. Леко само стълбинче добавя ми се. Да си няма разправи. Иван Миралаев за пъти пътскави приятели представя този Американец Камаро. Иване, какво направи? Иване, спри сега, слез! Забавя това шоу! Слез! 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 вона. Защо трябва да започнем с погребение на нашите приятели? Защо е другото начало? Защо е момче? Какво е прави? Защо? Отиди си ме страшно. И беше ти по 100 клет. Вземи да го надуши. Дайте друг клипинг пойнт. Дайте един клипинг пойнт. Дайте един кръст, един гроб. Беше честно, от твоя страна, Иване. Да пуснем една по-тъжна песен, защото трябва да изпратим с аплодисменти кончето. Обаче американеца си е... Майстор Гирчико! Леко да го надуя на радиоите. Добре. Само за още информация, качил се на вишката пред съдиите, разбира се, през цялото време, минавайки всеки... Ай, дай, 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 дай! Аз съм закурен. Последни два автомобила трябва да тръгнат и започваме. Виктор Дилов! И Георги Петров! Той се забравил капака. Специално, скъпи приятели, участниците успяха да се представят пред вас, за да може да дадем и първия състезателен пример, уважаеми приятели, от страна на нашия голям приятел и състезател Светослав Гаджийски със своята BMW M36 Compact. Очакваме само стюардите, съдиите са готови, Ники, пред тебе са съдиите, настроенията в съдийската двойка. Никой не ме чува. Готови ли сме? Нашите гости и приятели тук, зрителите, готови ли сме за шоу? Благодаря ви, че сте толкова отзивчиви и ще, разбира се, ще раздавате своите аплодисменти и ще толерирате нашите гриф пилоти. Само очакваме тук тия момченца да се разберат най-накрая. Ще пускаме ли някой или няма пускаме никой? Лазов, не знам, кажи къде да се позиционирам. Абе, тия зелени жилетки са малко като катаджия, не искам. Няма да излязам. Взяй си работите. Съдиите са готови между другото, така че всичко е подготвено тук на вишката. Готово са да гледат. Ще има специфични точки, които ще се дават съответно. Ето, виждате. Червената тръбичка е вдигната в приятелю. Червен муштук за начало. Там си подават специални сигнали. Пуснахме димната завеса. Светослав Гаджийски, готов за старт. Моля за вашето внимание. Готови? Така ще трябва да внимавам много тук место. Светослав Гаджийски, уважаеми дами и господа, в своя първи рън не успя да паркира в паркинг зоната, което съдийската двойка отчитат като факт, предполагам, горе на вишката. Тук съдиите пишат точки, в момента имаме трудно също. Важно да се мине през зоните, може би ги виждате тези зони, които са точно тези цветни пръчки, те трябва да бъдат докоснати. Старт със Светослав Канджийски. Второ минаване. Преминава през топката. Първа зона. Втора зона. И успешно паркира своето БМВ, дами и господа. Първият участник Светослав Канджийски, своето БМВ E36 Compact. Невероятно добър втори рън според мен. Момчета, спрете да си играете с тия мащуци. Защото ще ми много интересно американеца какво ще направи. Между другото, само да кажа, че по съдийски, може да кажем, трябва да съберат пълен набор от точки, именно 100 точки в различни категории. Линия, ъгъл и съответно трите преминавания, които също дават точки. Пълния набор от точки са 100. Да видим обаче как ще се представят. Отново и пак, последния рън за Светослав Канджийски. Трето прекрасно преминаване през трасето, аплодисменти за Светослав Канджийски. И го изпращаме с подобаващи такива. Тук пример Иван Станков със своето E33 кубически сантиметра. Кое? Носи си очила. Според мен тия не са неговия, ма няма значение. Червената ще е интересна. Съдиите са готови. Иван също е готов. Добре. Иван Станков, дами го се паркира в конуса. Добре, че не е бетонна стена. SX е вече тук при нас. Това червеното нещо се размахва, значи сме готови за старт. Аз съм готов да камера за следващия рук. За Христо, дами и господа, както видяхте, Достоянов се представи, очакваме следващите негови два ръна, а Патко вече е почти на старта със своето Камаро. Е, па стана му тясно, бе. Ще ни изгазиш, Христо. Болене, размахни червеното нещо и да го пускаме, момчето. Паркираме Христо Миралаев, уважаеми дами и господа, какъв невероятен втори рунд. Даже и Батко му пляска. Абе, къде е Батко? Абе, момче, научи се да паркираш, бе. Заболяха ни краката само да се мести, бе. Шегувам се, Христо. Готовен ти финален рън за тебе. Ръкачи го, бе. Аз се приготвам, Марко. Как ги ще ги вратиш? Искам да вие жилско колко неща ще попълзвам. И Миран за Христо Миралаевски, приятели, който постоянно паркира своя автомобил от нашата импровизирана паркинг на бетонна зона. Да, обаче не докосна уния. Там къде си. Essa achei que o trateiro. Ej, dobra cię da się ziorku, to jest pasji clipping point. Иван Мировлев, дами и господа, със своята Шевролет Камаро. Също стана интересно. Тук така достойно в диференциала играла електрожена. Ванка старт! Камаро се представи така достойно. Още два рана ти остават.